Сега ще отворим ето този покемон. Някакъв пакет на покемон и да видим какво ще ми се падне. Има една карта тук, която е включена, нали, в пакета. Сега взяваме много трудно. Ще ви спра малко само за да отворя пакета. И тук ще отворихме бустера. И ето тази карта е най-изключената. И ето тази гарантирана карта на Покемон 80-тятка. Не знам как се казва. И сега започвам отварянето на първия бустер. Да видим какво ще ни се падне. Не мога да го отворя. Как се отварят тези неща, хора? Вижте това колко е трудно. Добре, и аз отворих го. Добре, сега ще извадя картата. Ето така. Виждате бустерът. Аз не мога да виждам. Ето така, свърхи го, добре. Отворих бустерът. Така. И сега. Имаме карта. Нали, енергия. Успяваме. Ето тази е 200. Вау, супер готина карта. Тази е 200. Тази карта е 100. Иначе е яка. Тук имаме ето тая карта. Ето тая карта. Тази, която е 130. Тази е 60, не е много готина. Ето тази тук. 150 карта. Супер. Тренер. Една 130, няма лошо. И последната е 120, което беше тук, да може да е скъпа. Сега нека да продължим към втория бустер. Добре, този бустер бързо да отвори. Ето ги картите. Така, тук нали нищо, обикновена карта. Първата карта, която ще видите вие, ето тази 60-ка. След това може да видите, пред това Energy. Тази е още опасна. Аз мога да показвам тая, нали? Тази стотачка, които са от новите карти между тия. Тази 70-ка. Тази 70-ка също. Тази 120-ка, която е супер готина. 140-ка. Тренер карта, нали? 200-ка. Аз по 200. 160. 90. И ето тази финалната 150, която. Сега минаваме към последния и финален бустер. Ето той е. Сега да видим. Отвори се. Вижте как го скъсах. Скъсах бустера направо. Така, нали? Първо естествено най-изключената карта. Да. След това Energy. Кое Energy? Навре това. Това Energy май го няма между другото. Тази отново същата май 200-ка. Тази 60-ка, която също ме изглежда, че ми се падна. Тая карта струва около, не знам, ама според мен е супер скъпа. Вижте как блести. Изглежда супер готино. И е тренер. Намек е скъпа. Тази тренер карта, която не изглежда много вау. То се вижда. Ето тая тук. 120, която също е доста яка. Тази тренер карта. Отново много тренер карти нещо. Тази 110. Тази 90 с някакви пиренца. Ето тази стотачка. И тази 70-ка. Това са всички общо карти. Демек всичко. Ето това се падна днес. Добре. Иначе най-якото според мен, което ми се падна е ето тази карта. Пишете долу в коментарите дали е рядка или дали ми се е паднало нещо рядко. Абонирайте се за канала с камбанката. Там ти там. Иване, абонирай се. И оставете по един лайк на това видео, ако ви кеф, естествено. Чао!